Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 2944 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 16242 теста. Така, за последното денонощие положителни са малко над 18% от направените проби. Според данните за разпространението на вируса у нас, оздравелите са повече от новозаразените. Техният брой е 3995 души. В болници са настанени 9799 пациенти, 799 от тях са в интензивни отделения. Починали са 127 души. През последното денонощие са поставени 10503 ваксини. Очаква се становище на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Johnson & Johnson, която е четвъртата одобрена в България за имунизация срещу COVID-19. За момента се знае, че ЕМА е започнала собствено проучване на 6 случая на тромбоза след имунизация с Janssen в Съединените американски щати. Всички са настъпили при жени на възраст между 18 и 48 години, а симптомите са се появили от 6 до 13 дни след ваксинацията. Очаква се и становище на експертните съвети до края на седмицата как ще се процедира с ваксината на AstraZeneca. Според Световната здравна организация, втората доза трябва да бъде от същата ваксина. Здравният министър вчера обяви, че при изявено желание втората игла може да бъде с Pfizer или с Moderna. Ваксината на Moderna има 90% ефективност срещу заразяване и 95% срещу развиване на тежки усложнения. Това заявиха от американската компания, разработила една от двете РНК ваксини, които в момента се употребяват. Препаратът показва високи нива на защита срещу COVID-19 6 месеца след прилагането на втората доза. От компанията допълват и че разработват две нови вариации на ваксината си, такава предназначена за деца и друга, насочена срещу южноафриканския вариант на вируса. Земетресение със сила 5,1 по Рихтер разлюля турския град Мугла на крайбрежието на Егейско море. Трусът е бил усетен и в съседна Гърция. Към момента няма данни за пострадали хора или нанесени материални щети. НАТО отхвърля твърденията на руския министър на отбраната, че прехвърля войски на границата между Украина и Русия. Преди часове Сергей Шойгу заяви, че Алиансът струпва военни части и изтълкува това като враждебен знак към Москва. От НАТО са категорични, че подобни твърдения са абсурдни и че в Балтийския регион предстоят военни учения, които са планирани и оповестени отдавна и които по никакъв начин не са насочени срещу Русия и други страни. Рекордна жега в руската столица Москва. Този 13 април се оказа най-горещият, както в страната се правят метеорологични измервания. Термометрите отчетоха 21 градуса по Целзий, обичайна температура за юни по тези географски ширини. Неочаквано топлото време стана повод за радост сред московчани, които избраха да прекарат деня на открито. Връщаме се у нас с полезна информация за всички, които ще пътуват. От пътната агенция предупреждават за продължаващия ремонт по автомагистрала Тракия в района на катастрофата при 7-я километър край София. Дейностите са в платното посока София и трябва да приключат днес. Движението се извършва двупосочно в платното посока Бургас. Бъдете внимателни и при тунел Витиня по автомагистрала Хемус, където до 16 април ще се проверява инсталацията, захранваща електрозахранването. Възможно е то да бъде спирано и в двете тръби за кратко. Ограничение има и на автомагистрала Струма в посока София между 32-я и 35-я километър. Там движението за всички автомобили се осъществява двупосочно в платното посока Благоевград, а скоростта е намалена до 50 км в час. Причината е укрепване и обезопасяване на скатове. Жълт код в 14 области, обявен днес в цялата страна, предупреждават от Националния институт по метеорология и хидрология. Три са потенциалните опасности, предупреждение за силен вятър, за обилни валежи и грамотевична активност. Има условия и за градушки. Какво още да очакваме от капризите на времето, сега ще ни каже Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! С северо-западния вятър, за който ти спомена, ще нахлува и студен въздух. Днес температурите ще бъдат съществено по-ниски от вчерашните, но нека да видим с точно колко ще се понижат сега.